strápit, rasičky, kvitumy, klerty. Jsem tak pěkně. Ještě hrám Minecraft. Mě survival. Vamos mais um para prestar letras para nós também só falta de dark peguei vai vou e pôr-me de cara. Au, você tem que mudar de sentido, você não vai guiar. Tá, choro. Oi, oi, oi. O gulag. Estou tocar. Entrou uma coisa só pra aí. Uau, liga. Zinete. No Xbox. Не знаю, но за что. А, в Xbox. Да, в Xbox. Да, в Xbox. Да. Утром или у других дней да, снимам на да, чакай, иди го си да купиш. Да, на да, Lucky, не на Lucky Block, съм на мод, някакъв мод там ще прави някой ден, някой някой да там то се разъпаме. И за нож исках много да снимам на Майнкрафт и някакви други някакви клички. На той. Може някой ден, дали моя приятел, който се повтаря, се повтаря думите видя Хайрон. Дали, моя приятел се повтаря думите, когато кажа там, аз съм в Лондон, извинете. Не знам английски, но вчера не, ония ден дойдахме. Ам сме на училище, от лава ли видях? Лава видях. Добре. Ще написва ли? Така да бъде. Ще малко ще да развим. Няма да съпвам. Така просто ще се оцелявам. Чакай да се прави. Ух. Тук са ми светят. Много ми светят. Ох, може малко да съм ти изразен малко така. Да се разен. Да. Само на кирка да вземем този хубавия айрон. Вау, колко много. Толкова айрон никога не съм виждал през живота си. Амаги. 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 Утре, 15 айрон ще имам. Браво. Браво. О, точно за една пешка, ова гър. Да си ги спича, бро, трябва да се намеря коуч. Йом. Айрон. Който няма го взема още. Ако, ес. Трябва да злата ми стоях. Може да се май да съм се морил малко звука на Майнкрафт. Може. Уф, чакай, че сложих всички без риска. Ще сложа. Тръгна вода, аз ще бравня, ако беше там. Може, защото под
entradas, bro. Parkour! Matei! Tá. Tá, peraí, tocar. Só comi nisto, creio que não amo nisto. Dá-me-te na sua. No quiz. As das tens a missão. Аз към много са, ако заберете 30% Notion са... Не, не. Виж, кога се аз, ако се казвам? Аз брат ми говоря... О, не, но... Ще се правите... Не трябва да же въжде разбирам тъпата лава. О, е, е, уи! Кога се правим? Стигаме за един меч. И една кирка. Ай меч и една кирка. Уи, още от началото си имам ярън. Ако ми брат ми, ако иска да джойни. Да джойни. Чакай да бях така. За пак има там конкурлия. Не беше там, имаше малко също. Е, ето ги. Тън, тън. Вече не влага. Ако намерим даймонти, аз просто се гръмна. Аз ще им тази гърковичето. Аз просто ще си убедим торчо. Е, даймонти спиде. А те. А те даймонти спиде. Първи левел, ме. Ам че да лапа топ. Много готино, имам много готино. Отиваме на морето. Качваме на багажа, хайде на морето. Сега ни намажа. Вау, ще настане един чест-плейт. Един чест-плейт ще си направим. О, но съм готин, вижте, аз съм най-готин. Чакайте, така. Добре ли готи на хора? Йей, може се да правите бутушки също. Каска бутушки, каска бутушки, каска бутушки, колко айрон имам. Виждам. Тушките се прави. Тук от тушките правят едно, но значи тушки. Почти са флайером, почти му как да казвам, че са флайер. Не сме разведили скоро, извинете. Нам много. О, не! Жих. Аз малко. Става прав малко топ. Как с ръка по-бързо ръкаш. И отивам към пещерата. О, тук се ви бързо. Ще ли писати? Супер. Оле, айрон е. Айрон е ми се е по-важен. What the fuck, ако ми стрес. Колко минути е кръпвам? Казах някъде към... Ще е някъде... Не съм събрал. Ще е някъде към 13 минути. Може повече от 15, извинете. Тафа. Отказах се за айрон. Няма.
Только идет. Нет, да. Три. Это. Das Minecraft. Iron, baby. Acordou better time, крыма. Може да се получи добър клип, те са чудо. О, добре. Така. Да не е дошто. Захче е дошто. Oh, você vai decorar. Olha, você tá vibrando? Pust. Oh, você vai gostar das perucas, pô. Essa onda se explica já com o cara. Posso, posso. Ah, não, era um bolha. Posso. Vai te dar mais, meu tipo. Posso. Три. Айтей. Подождите. По-бързо. И хора, това бе. Ако ви харесал клипа, дайте лайк, абонирайте се. И чао, това бе. Бай-бай.